Нали? Но прекарани заедно, за малко, това е романтика. Так сега направи ли съм, кажи. За малко е. Для меня романтика. Чакай да довърши. Аз вярвам и знам, че... Аз така съм учил. Аз вярвам и знам, че... на кухнята. Аз цял ден съм там. На кухнята. Не да го седи в залата удари, другите. Виж, чакай, Снежи. За мен романтиката не са обстоятелства, не са условията, а това е отношенията между мъжа и жена. Така, състояние и вътрешно. И ако аз само мога да заема това време, тези 5 минути, да погледна моята жена просто в очите, просто си поговорим, просто някакви думи да я кажа и тя на мен нещо, това на нея е приятно, на мен е приятно и това е обич, така изразяване на обич. Даже с децата си да е така. Разбира се, някъде е добре и редно хубаво да отидеш някъде без децата, нали? Това е... Снежи, сега в момента да ми закараш... Сега в момента да ми закараш... Ето, аз да речем... Не може, Оксана. Кажи, че... Тая седмица бях така на място, където така хубаво беше. В Германия така хубаво беше. Ами аз се депресирам от една мисъл, че аз съм там сам. Помогнете на детето, бе, помогнете. Кой се депресира? Се депресирам от самия, не че депресирам и гадно ми от самия факт за това, че съм сам и това, че ме прави рано до мен. Просто конвенчах и по никакъв начин не можеш, въпреки обстоятелствата, които са там, това по никакъв начин не можеш дори да си, защото в момента дори да видиш нещо хубаво веднага прихвърля, че ти сам не можеш да го отоковаш. Така че това, което казах, това, което тръгна да говоря в началото, че всъщност това е всеки всеки миг прекаран с човек. Знаеш нещо кога не е романтика? Ще кажа. Когато за цял ден работил, дошъл запразнал пред компютъра или пред телевизора, штрак, жената да гугне да готви че са на романтил. Разбираш, че не е романтично. Каква романтика му е става дума? Той освен своя телевизия и компютър и филм нищо не вижда. А тя на гугне чисто там ми е. Чуй ме само. Чуй само мен. Или докато може би става да говори с семена. Може би е добре, когато тя там е кухня чисти, може би добре той да отиде до нея, или да я помогне, или да я прегърне, или каквото друго да направи. И аз не искам да разпадам подробно, това са вече лични неща. Но в принцип така е нормално. А не пред компютъра да се жена там год, той компютър седи там штрака там нещо. Ко штрака е, той не знае. Саша, ама за мен знаеш каква е романтика? Той да седи на компютъра, аз да седна да се шие тук. Това за мен е такова удоволствие. Той да седи до мене да е. Снежи, ти имаш различна представа за романтика. Дали? Аз сега Тук всеки има я зорно се ти е говорил. Снежи, това е романтика на една ръка разстояние за мен. А за мен не е романтика да дойде примерно на кухнята и примерно да ме похваля за това, че аз готвя. Това за мен не е романтика. Това е просто задължение, че го прави по задължение. Това не е романтика. За мен точно брат. Да, за мен също обратно. И аз когато готвя също. Люба и да когато става един път на 100 години. Емо, ти се струва, че... При теб романтика, аз не мисля, че при теб не съществува вече такова. Ти си много тих. Сега някой ден ще го науча, бе. Най-скрит човек е най-романтичен, да знаете. Така! Да знаете. Знаешь ли, Люба, я была в шоке, когда я видела, что Эмик тебя берет на руках и счастливый. Вот такой, да, отсюда вот улыбка, и он как крутит тебя, знаешь. Я была в шоке, я никогда не видела, я бы никогда не подумала, что Эмик такое сделает. Я была в шоке, за меня это было просто... Снежи, спокойно, два дена преди сватбата, аз като се запознах с Люба, като видях, че Люба държа за ръка, идваше да му кажа, дръж се, я не съм. Ти го разказваш това. Знаеш, и за мен беше много интересно, когато на вашия годеж, Наташа, на твой рожден ден, баща ти напокани всички родата и Ники дойде и хвана Наташа така за Ти ли идваш да това? го дадеш? Грешника? Не, че грешник, но очень непривычно. Очень. Знаешь, ты видел их по отдельным? Никогда бы не подумал, что у них там что-то есть. Никогда. Последнее, что ты подумаешь, что там у них что-то есть. И сразу, знаешь, шок такой. Шок. Мне снилось, что у вас свадьба. А ты знаешь, Оксанка, нет.